Някак си тази вече пак сме в залата, тъй като времето малко е много странно, като че ли някой използва някаква власт и сила против нас, за да не можем да излезем в миналата седмица. Дъждове, мрачно, тази седмица пак. Но тук отново сме в Божия дом. И продължаваме с нашето поучение. Колко е важно да знаем какво е Господната вечеря. Научихме какво е същността на Господната вечеря. Научихме какво е Господната вечеря. И във 1 Коринт, 10 глава, 16 стих. Апостол Павел казва, че Господната вечеря е общение. Какво значи общение? Първо Коринт, 10 глава, 16 стих. Алелуя. Готови сме? Амин? 16 стих. Чашата, която беше благословена и която ние благославяме, не е ли това да имаме общение в Христовата кръв? И хлябът, който причупваме, не е ли да имаме общение в Христовото тяло? Четейки Словото Божие, ние можем да видим, че Господната вечеря е общение. Можем да кажем общение. Общение. Може би за някои хора тази дума е непозната. Или някак си чуваме го, но не можем така добре да го разбираме. И Павел казва, че хляба, който участваме, ядем, ние го ядем заради това, че за да имаме общение. Чашата, която беше благословена и която ние благославяме, не е ли това да имаме общение в Христовата кръв? Хлябът, който причупваме, не е ли да имаме общение в Христовото тяло? Затова много е важно, искам да си представите една картина. Къде е твоето място? Къде имаш място, където като Божи дете, като избран съд от Господа, къде е твоето място? Аз виждам една картина, че ако Бог ни кани на вечеря, това означава, че Той има специално място и за тебе. Има запазено място. Има резервация, направена от тебе за тебе, направена от Бог към нас на сватбата на Агнето. И тази вечер ние ще видим, че ще разберем какво значи да имаме общение. Понеже Божията цел, поради която Той създаде човек, нека се спомняме кой ни е създал. Нека се спомняме кой ни даде право да бъдем на земята. Нека да се спомняме. Но за да сме създадени, за да ни е дадено право да бъдем на земята, значи някой е имал тази цел. И този някой се нарича Бог. И Божията цел, преди която Той създаде човека по своя образ и подобие, защо беше създал Бог човек? Защо Бог го създал? Целта е за да общува с него. Тази вечер ние ще видим общение. Исус говори за общение. Павел и той говори, че когато ние сядаме да ядем от хляба и от виното, ние правим възпоминание на Господа. Какво се спомняме? Че Бог ни е създал. Какво се спомняме? Че Бог ни е дал право да бъдем на земята и Бог ни е създал, за да имаме общение с Него. Може да кажем амин?
Затова дълбоко в сърцето на Бог, от самото начало това беше в сърцето му. От самото начало да създаде човека, за да има общение с човека. И четейки още първите страници, ние виждаме, че когато Бог създаде Адам и Ева, Бог слизаше всяка вечер при вечерният ветрец. Слизаше всяка вечер, за да общува с Адам. Той не го е създал, само, той го е създал и не го е създал само за това да го остави някъде и да го види какво ще прави. Той го е създал и Библията ни казва, че всяка вечер той отиваше пред него, за да общува с Адам. Понеже това беше в сърцето на Бога. Това беше мечтата на Бога. Това беше копнежа на Бога, да създаде човека, за да има община с човека. И тази негова цел, ако ние го виждаме като цел в начало преди 6000 години, тази негова цел не се променя никога, понеже Бог не се променя. Той е същия. Ако той не се променя, вчера, днес и утре завинаги, той и неговата цел не се променя. Каква е целта да има Бог и да има човек? Общение между тях. Бог ни е създал да имаме общение с него. Някой да каже амин? Въпреки, че Адам се греши, и след съгрешението на Адам направи нещо, което много е фатално. След като Адам се греши, той въвлече не само себе си, но и цялото потомство, неговото потомство, в състояние, което да го направи да бъде чужденец, да бъде далеч, да бъде отчужден от Създателя си. Поради прегрешението на Адам. Защо днес много хора стоят далеч от Бога? Поради греха. Поради това, че все още са с ДНК-то на Адам, с неговото мислене, с неговото със старият начин, с падналото естество. И Бог не се променя на своята цел. Той продължава да обича човек. И виждаме, Бог отвори път за връщане на човека към него. Днес отново има път, който е отворен. Има моменти, определени пътища, примерно като граници, се затварят и не може да минеш. Не можеш, няма друг начин. Искаш да отидеш някъде, не можеш, път е затворен. Обаче виждаме, че Бог отвори път отново за връщане човека да може да се върне пред него. Исус не е умрял на кръста само за да опрости греховете на хората. Изус не е умрял на кръста само за да опрости човешките грехове. Исус не е умрял на кръста само за да прощава греховете на човеците и да ги освободи от наказанията, които заслужават. Всички хора, Библията казва, че всички хора заслужават да бъдат наказани. Всички! Но Исус не е умрял само заради това, да им прости греховете, за да им примахне на наказанията, да не бъдат наказани, от които заслужават. Понеже има два вида наказания. Има наказания, които са временни, които ние ги наричаме изпитания, трудности. Има и вечни наказания, които са, наричат го Библията, го нарича съд. Наказание в огненото езеро, в ада, далеч без Бога. И същевременно трябва да знаем и да го запомним, че Исус Христос не е умрял единствено за да покаже на ние, че Той има, за да покаже своите качества, че в Него има благодат, в Него има любов, че Той е милостив. Разбира се, естествено е, че
че смъртта на кръста е постигнал всичко това. Той го е показал. Благодарение на кръста Исус е показал, че в него е благодата. Какво беше благодат? Човек да получава нещо, което не го заслужава, незаслужена милост. Любовта. Благодарение на кръста Исус демонстрира своята любов към човека. Благодарение на кръста Исус демонстрира и показва своята милост. Разбира се, нали всичко това, окей, но това не беше главната цел. Главната мисъл и намерение на Бога в проливането на кръвта на своя, нали, единствения син, единородния син, да пролива своята кръв на кръста, беше да помири човека с себе си, казва Божието Слово. Да има мир. Понеже след падението, след греха, човека започна да воюва, да изневерява на Бога, да се покланя на камъни, на дървета, да се покланя на творение, не на Твореца. Това е идолопоклонство. Затова заповедите казват да нямаш други богове, да не си правиш идоли, кумири, да не се покланяш на други богове. Защото Бог ревнува и в това, и в всичко това виждаме как от внушението на дявола човека прави напук на Бога. Напук. Вместо да прави човека напук на дявола, да обича Бога, значи Бог създаде човека напук на дявола, за да му покаже на дявола, че има нещо, което е по-велико, нещо, което е създал, което да живее в три царства, в три свята, в дух, душа и тяло. Докато дявола само е в дух. Разбирате ли? Затова колко много е важно да го знаем, че главната мисъл и намерение в Бога Исус да отиде на кръста, неговият единороден син да умре на кръста, да пролива своята си кръв. Защо? За да помири човека със себе си и второто нещо, да възстанови изгубеното общение. Някога казва, бяхте странници, чужденци от Божието царство, от семейството на Бога, но сега казват, нали, поради кръвта. В Ефесяни там се казва, поради кръвта, която пролята на кръста, вече не сте чужденци, не сте странници, а сте граждани на небето, членове на Божието семейство и граждани на Небесното царство. Може да кажем амин. Затова, ето тези две неща са главната цел. Не само Бог даде сина си да пролива своята си кръв, за да ни прощава греховете, за да ни предпази от наказанията, за да покаже, че Той е благодат, Той е любов, Той е милост, но да помири човека със себе си и да възстанови изгубеното общение. И апостол Петър казва така, в 1 Петро, 3 глава, 18 стих. Христос един път пострада за греховете. За какво? За да ни приведе при Бога. Смъртта на Христос на кръста е за да ни приведе при Бога. За това сега, разбираме ли защо казва Исус, аз съм пътят. Не може и нямаше как човек да се върне при Бога и да има общение. Чрез вяра в Христос ние сме оправдани, ние сме усиновени, ние сме буквално насъдени и сме в небесни места. Може да кажем амин. Затова нека знаем, че с кръвта на Исус ние сме изкупени за общение с Бога. Знаете ли къде е проблема? Че много хора идват при Бога не заради общение с Него, а идват заради снабдяване на нуждите им. Разбираме ли това нещо? Много хора идват не заради общението с Бога, а заради снабдяването на нуждите им. Затова Павел казва, хора, не ставайте роби на човеци. С цена сте изкупени. Ние сме изкупени с кръвта на Господа.
за общение с Бога. Може да кажем амин? И каква е целта на нашето изкупление? То не беше, не просто нашето изкупление, то идва чрез вяра в Христос. Не да говорим за Христос, не само да ходим, а да ни бъдем Христови. Не можем да бъдем християни, ако Христос не е в нашия живот. Ако Христовия живот не е в нашия живот. Когато ние приемаме Христос, когато ние започваме да живеем според учението на Христос, тогава вече ние сме изкупени. Тогава кръвта на Исус е реално за нас. Тая цена важи и за нас. И каква е целта на нашето изкупление? То не беше просто да ни избави от вечния ад, а желанието на Бог да има общение с нас. Желанието на Бог да има духовна връзка. Нали знаете какво означава връзка? Има някой, сега може да излиза с някого да пие кафе, да си приятели, но да нямат връзка. Но да имаш връзка, това означава нещо вътре, има нещо цъка. Нещо започва да се случва. И целта на Бога е в това изкупление да имаме връзка. В тая връзка и Бог ни го описва като невяста и младоженник, като баща и деца. Значи нещо силно. Такава връзка, която води до общ живот. Това разбира ли го? До общ живот. Това означава, ако ние имаме връзка с Бога, ние не можем да живеем живота извън Бога. Не можем да живеем живота си без Бога. Ако нямаш връзка, хапай ги, пиявай ги и ще му пука. Разбирате ли? Така е и в семейството. Ако ти нямаш връзка с този човек, ти само се възползваш от него. Колкото може да имаш блага, използваш го, да може да си добре. И като нямаш полза, и го биеш дъската. И така много хора така правят и с Бога. Използват Бога, докато могат да имат полза. И като нямат полза, и Бог такива хора ги нарича блудници. Блудница. И затова в Откровението се говори за голямата блудница, която се опива с виното на това вино. Сега, което днес много хора са опиянени от това вино. Алчност, гордост, себелюбие, материализъм. Затова колко много е важно да знаем, че желанието на Бог да има общение и духовна връзка с човека. Това е същността на спасението. Бог не ни спасява, за да може да си продължаваме да си правим нещата, да си живеем без Бога. Бог ни спасява, за да има общение и връзка с нас. Някой да каже амин? Амин. Аз знам, че вие знаете какво значи да имаш връзка. Щом сте семейни, значи никой не е разпознал жена си или мъжа си, докато не е започнал да има връзка с нея. Така ние може да кажем, че Исус е нашия Бог, ако нямаме връзка с Него. Разбирате ли това? Това колко човек се го разбрали? Че трябва да имаш връзка с Бога, с Исус. Затова, вижте какво казва Библията. Адам се радваше на истинско общение с Бога. Той се радваше всеки ден. Чакаше да дойде. Обаче, преди грехът му да разруши това взаимоотношение. Той се радваше Адам. Обаче в един момент, грехът разруши взаимоотношението му с Бога. Преди да... Какво друго можем да видим? Чуйте? Адам ходише с Бога и вечерния ветрец. Когато някой човек има връзка с друг човек, може да дойде малко. Аз знам, че сте го правили. Само ще ви припомня тази картина. Никой не излиза с някой, ако няма връзка. Когато имаш връзка с някой, стараеш се да го хванеш за ръката и да излизаш.
било на кафенци, било на кино. И Адам, когато имаше връзка всяка вечер, той чакаше, имаха среща и излизаха с Бога. Излизаха с Бога и се радваше. Както и ти, и аз се радвахме, когато имахме среща, първата ни среща, започваме да излизаме. Нали го знам? Как се радваш? Нали хубаво ти става? Тук започват пипируите да гаталичкат, така нещо. И така беше и при Адам, може да ни е смешно, но това е една пророческа картина, да го разбираме. Затова Адам не само, че излъше с Бога, но и познаваше Бога. Познаваше го. Защото беше всеки ден с него. Адам не само познаваше Бога, но и говореше с Бога. Има един период, в който само се гледаме и се смееме. Нали, няма връзка, обаче так. Видял го. И почва сърцето да цъка. Те се казва, ето го Златко, това е човекът. Това е човекът. Сърцето им почна да цъка, да топти. И тя го видя и го разпозна и после започнаха да си говорят. Така и Бог и Адам започнаха да си говорят. И във всичко това Адам се радваше на общението си с Бога. Така и ние трябва да се радваме. Знаете защо много християни днес са тъжни? Защото нямат истинско общение с Бога. Когато започваш да чуваш гласа, на когото обичаш, може да си гладен, може да си жаден, обаче знаеш, че това е гласът. Хайде, излизам. Абе, уморен си, сега да идеш. Не, излизам. Имам среща. С кого? С когото харесвам. Без с кого? С когото обичам. С мене сте? Вярно ли това нещо? Ако нещо греша или нещо, кажете, пастори, не е вярно това нещо. И във всичко това Бог ни научи на това. Бог ни го даде това, да може по същия начин да бъдем с Него. Ако има някой, който да ни обича най-много, това е Бог. Бог е най-големия любовчия. Любовчия. Затова, когато Адам се греши, взаимоотношението с Бога беше разрушено. Знаете ли какво виждам? Как се греши Адам? В един момент Адам започна да хваща ръката на дявола и да се прегръща с него. И Бог видя. И аз си представи приятел ти, имаш връзка, приятелка. И в един момент той с друга. Какво ще се случи? Скъсване. И по този начин стана тази грешка с Адам. Адам започна да чува гласа на и дойде наруши се. Връзката се скъса, взаимоотношението с Бога бе разрушено. И затова Христос отиде на кръста, за да направи път за човека, за да стигнем до общение с Бога. Някой да каже амин? Амин. Добре. Защо трябва да живеем като християни? Защо в църквата вярващи хора трябва да имат християнски живот? Понеже същността на християнския живот е възстановяването на общението ни с нашия Творец. Начинът ни на живот показва на Бог, че ние искаме да имаме общение и връзка с Него. Защо трябва да живеем като християни? Само да ви питам нещо. Има ли разлика в поведение, в дрехи, в отношение на жена, която вече е обвързана и на жена, която не е обвързана? Да или не? Да. И така, когато ние сме обвързани, живота ни става вече различен. Ние сме разпуснати, не може така всеки един вятър, учение, всеки един дух да ни води и да се възползва от нас. Разбирате ли? Затова Павел казва, не знаете ли, вие не сте цяло на блудница. Вие сте
къщата на Святия Дух. Святия Дух е нашия Бог. Някой да каже, затова колко много е важно да знаем, че християнският живот е Христовия живот. Христовият живот е животът на вярващия. Аз съм вярващ. Ако не живееш като Христос, не си вярващ. Живота на вярващият е възвръщане. Възвръщане на човека към общение с Бога. Вярващият започва да се моли, той говори с Бога. Вярващият започва да чете Словото на Бога, позволява Бог да му говори. Вярващият ходи на общение с децата на Бога, той става част от семейството на Бога, започва да обича децата на Бога, защото са негови братя, негови сестри и ги поздравява не само от уста, а ги чувства от сърцето, че са братя и сестри в Господа, родени от един баща и от един дух. Може да кажем амин? Затова колко много е важно да знаем, че какво означава думата общение? Каква е дефиницията на думата общение? Общение е обединение на личности. Ние тук сме на общение. Всички ние сме се обединили като личности, за да слушаме, за да се покоряваме, за да изпълняваме думите на Бога. Това се нарича общение, обединение на личности. Общение е да споделяме всички заедно едни и същи желания. Какво е нашето желание? Да живеем с Бога. И всички ние, ако го нямаме това желание, не си на правилното място. Общината ти не е правилно, понеже това е място на вярващи хора, които имат желание, които са обединени с една цел. Едно желание, един същ интерес, или които имат едни и същи проблеми. Това се нарича общение. Знаете ли, когато четеме Деяния на апостолите, ние можем да видим, че всичко това са го преживявали апостолите на Христос. Те са имали едно и също желание да бъдат ученици на Господа, да живеят за Бога, да си дадат живота заради Христос. Апостолите имаха едни и същи интереси да дойде Божието царство на земята. Апостолите имаха едни и същи проблеми. Колко е важно това нещо. И във всичко това е същността на благовестието. Ние имаме общение, имаме едни и същи интереси, желания и проблеми. И във всичко това ние носиме добрата новина на всички благовестието, че Бог Христос има снабдяване. Бог Христос има освобождение. Бог Христос има възстановяване. Може да кажем амин? Затова в първо послание на Йоанна, първата глава, 3 и 4 стих. Каквото сме видели и чули, възвестяваме и на вас, за да имате и вие, какво? Какво се казва тук? Общение с нас. А пък нашето общение е с Отец и Неговия Син Исус Христос. И това ви пишем, за да стане пълна нашата радост. Затова колко е много важно да знаем, че целта на Бога, когато Той ни избира и ни вика да има общение с нас. Тук се говори за два вида общение. В тези два стиха четем и виждаме, че апостол Йоан говори за два вида общение.
общение с Бога. Но за да имаме общение с Бога първо, ние трябва да имаме общение между вярващите. Бог ни го дава така. Обичаш Бога, обичаш и хората, които вярват в Бога. Но тази любов се ражда поради общението. Любовта е резултат от правилно посветен живот на общение. Затова колко много е важно да знаем, че тези два вида общения не можем да ги разделяме. Някой да каже, аз няма да ходя на църква в събрание на хора, които вярват на Бога и не искам да обичам никой, аз искам само Бог. Не може. Не може. Понеже тези два вида общения са взаимно свързани и взаимно зависими. И Исус ги обръща в заповеди. Най-големите заповеди. Да обичаш Бога и да обичаш ближния си. За да обичаш, трябва да имаш общение. Общението ражда любовта. Може да кажем амин. Алелуя. Не можем да имаме общение като вярващи помежду нас, ако нямаме общение с Господ Исус Христос. Пастор Господин няколко пъти така го казва по някой начин, че ако всички ние черпиме, пием от един и същ кладенец, или имаме едно и също учение, или имаме един и същ Господ или Бог, или видение, или имаме една и съща любов, но никога няма да имаме различие един на друг. Няма да говорим против никой друг. А тук искам да го кажа така, че когато ние имаме общение като вярващи с Господа, ние ще имаме правилно общение и с хората, които обичат Господа. Ние няма да се виждаме като по-странни и по-различни от тях, а ще бъдем и като тях. И те ще видят нас като тях. И затова се нарича семейство на Бога. Църквата е тялото Христово. И оттам идва идеята да се поздравяваме. Слава на Бога! Не казваш душманино, враг, но казваш брат. Слава на Бога, сестра. Оттам идва идеята. Алелуя! Затова колко много е важно това нещо. И накрая, вече така съм решил малко по-малко да говорим. Днес ние можем да имаме общение с Христос, независимо, че не сме живяли по Неговото време на земята. Апостолите са го виждали. Нали, това, което казва, сме видели, това, което сме чули, сме пипали, това говорим на вас. Ние нямаме тази възможност, нямаме тази привилегия, но ние можем да имаме общение с Христос по съвсем друг начин, когато се молиме. Чрез молитвата. Разбирате ли? Когато ние се молиме, ние говориме на Бога. Ние се говориме с Него. Колко е важно днес, в последно време, виждам как хората нямат молитвен дух. Нямат желание да се молят. Говорят с всички, с всеки, за пари, за работа, но с Бога нямат време. Нямаме време да говорим с Бога. Вдъхновението ни, силата ни идва от Бога. Не от хората. Много хора се вдъхновяват да говорят добре, да пеят добре, да свирят добре, когато виждат тълпи хора. Но истинските вярващи, истинският посветен вярващ се вдъхновява единствено само от Бога. Истинските. Разликата между фалшивите и истинските, фалшивите се вдъхновяват от хората, от тълпите, за да правят радост. А истинските се вдъхновяват от Христос. Директно от Господа. И той каза, двама и трима. И аз съм там. Аз съм там, що? За вдъхновение. От него вдъхновение. Той казва, аз съм хляба, аз съм реката, аз съм живота, аз съм пътя. Алелуя! Затова колко много важно е да знаем, че чрез молитвата
Ние като вярващи можем да се помолиме, можем да се молиме Господ да ни прощава. Чрез молитвата ние можем да се молиме Бог да ни прости греховете и грешките, които ги правим всеки ден. Каква важна роля играе молитвата в живота ни. Исус казва, не лягай с товара, не лягай с греха, не лягай с грешката, докато слънцето не е залязло. Докато слънцето не е залязло, покай се, освободи се, оттърви се от товара. Защото ако днескашният товар го носиш и утрешния пак преди става двойно, става много тежко. Кръста става още по-тежък. Алелуя! Затова, когато ние се молиме като вярващи, не само се молиме, нали, ние се молиме Господ да ни прощава греховете, но ние можем, когато се молиме, можем да се споделяме с Христос всичко. Да се споделяме с Него всичко това, което ни вълнува. Знаете ли колко много неща не вълнуват, пък ние го споделяме с Него? Той казва, търсете моето царство. Всичко това, което те вълнува, за твоя живот ще го имаш. Алелуя! Може да кажем амин. Затова това общение, което сега можем да имаме сега на земята, то предшества онова общение, което е в вечността. Аз го казвам така. Взаимоотношенията ни с Бога на земята ще определят взаимоотношенията ни с Бога в вечността. Тоест, ако ние още на земята нямаме общение с Бога, няма да сме в рая. Няма да сме в Божието царство, в небесното царство. Защото ние нямаме връзка. Нямаш връзка. Какво ще правиш там? Но ако ти връзката да имаш още на земята, същевременно ти вече си в небето. Затова това общение на земята предшества, т.е. идва, то не принася, то не прехвърля като трамплин да сме на това общение в вечността. Нали всичко това правим заради вечния живот, заради общението ни в вечността. Затова в вечността, нали знаете какво ще правим там? Там всички вярващи, заедно с всички свети, ще се срещнем лице в лице с най-красивия, най-прекрасния, Всемогъщия. И ще видим и Неговото величие и ще го прославим заедно с този, който ни обича най-много от всички. Този, който ти обича най-много от всички. Не се лъжете, че някой го обича много. Обичате, защото имат нужда все още от вас и се възползват. Но има един, който го обича истински. И в вечността иска да бъде с тебе. Понеже той те обича. Алелуя. Затова чакай да спомена и това. Не само молитвата, колко от нас можем да си представим кои са добри и богоугодни дела, които трябва да вършим. Добри дела, богоугодни дела. Кои са според вас? Някой да кажете. Исус ти? Какво мислиш? Да помагаш. Да помагаш. Цеза ти? Да нахрани бедни. За похваляме. За похваляме. Хвалим. Гоби ти? Така. Добрите и богоугодни дела, които вършим като вярващи. Ама, значи днес така Господ ме разтърси. Сега, искам да го смалите. Когато Святия Дух посветли, умът ми направо ми толкова удари. Това, което каза Исус, Цеца, Иван,
ще няма, нали, това са неща верни. Добрите и богоугодни дела, които вършим като вярващи, даване, сеяне, жертва, дарение, милостиня, това също е форма на общение с Бога. Някой ще каже, как така? Аз го давам на бедните или на дом майка, там Бога няма. Там са само деца. Как така ще имам общение? Аз отивам в дом майка, пък ще имам общение с Бога. Или то беден човек, той не ходи на църква, аз го нахраних. Знаете ли как? Защото Бог чрез тях се прославя. Когато ти го правиш, самият човек няма да ти каже на нещо друго, но ще каже Бог да те благослови. Когато някой протяга ръка и иска нещо, когато ти го даваш, веднага ще чуеш думите Бог да те благослови. И във всички тези неща днес видях и осъзнах, че наистина това Бог го очаква от нас. И сещам се, че има един стих в Притчи, казва: ръка, която е протегната към тебе, не я отвръщай. Не отвръщай ръка, протегната към тебе. Независимо какъв е този човек. Ръка, която дава, тя не обедня. Ей, това трябва да го направим ние. И това е молитвата и тези добри дела са взаимно свързани. Те са взаимно свързани, те са тясно свързани един за друг. Общение. Тази вечер Бог ни говорише, че ние трябва да имаме общение с Бога. Знаете ли, много хора идват да покажат себе си, за да изявяват себе си, но главната цел е да се научиме. Рече тук трябва да има атмосфера на любов, не на състезание, не на себе изявяване, а на любов. И всеки, който влезе да бъде от духа на любовта и да каже: тук нещо се случва. Независимо колко човек. Каза 2 и 3. Господин благославя. Алелуя. Нека се изправим.